Добро утро на всички! Денят е третия от нашето приключение, нашите пътешествия из Родопите. Днес решихме да заминем за Кърджали, където ни очакват също много готини пътеки. Тошко каза, че е карал там, познава местността. И в момента събираме цялата багажерия. Доста време, между другото, отнема да си сигурен, че всичко е на мястото си и че взимаш всичко. Защото някой път, ако едно нещо изпуснеш, може да ти развали цялото каране. Ето вчера аз си забравих водата и трябваше да се приберем по-рано. Но имаме път може би около 2 часа към Кърджали. Там ще намерим къде да спим. Имахме разговори с няколко хотела, но беше късно вечерта и не можахме да направим някаква резервация. Затова отиваме на място да проверим какво се случва. И понякога на място се прави доста добър бизнес и доста добри сделки се получават, когато хората те видят на място, че си положил усилия, отишъл си оттам и се представиш на място. Така, в момента товарим нещата в буса и потегляме. В Кърджали планираме да останем 2 нощувки, след което ще видим на къде ще ни отведат Родопите. Айде! Да видим Тошко. Дали е... така, отключва бус. Дадохме част от екипировката на Монката. Понеже се бяхме мирисали малко след вчерашното каране и дадохме част от екипировката на Монката да изпере. Така, добре. Айде да почваме да сваляме. Да направим място на моторите. А тук, оле, това е едно птиче, което вчера го блъснах и го взех горкото и го оставих тук. Блъснах го може би с 90. С рамото си. Не беше умишлено, не обичам да убивам животни, но случват се и такива неща. Всеки дето шофира е блъскал по нещо. Общо взето сме готови с багажа. На селфи съм, Тоше. Какво махаш на камерата? Готови сме с багажа. Отиваме да вземем и прането от Монката и Свиленград. Кърджали ни очаква. Свиленград е прането. Кърджали са новите пътеки. Понатъпкахме ги нещата. Принципно, ако бяхме взели още мотори, ще да е малко филм. Нямаш да е филм, просто трябваше да сме по-подредени. Място имаме много. Я да видим какво показва навигацията. Ти къде беше цъкнал? Много върви? Главатарци просто. Ето. Оп. Само че така да придобиете представа. Ето това имаме сега да минем. 120 км. Час 49. Чиста работа. Така, намираме се на Петрол, където спряхме да заредим гориво. Айде! Бензин догоре. То е един вид бензина тук, е ли? Да, само един. Добре. Чакай да видя къде е нашата вълшебна карта. Ето е нашата вълшебна карта. Така, дозелите не изглежда. Така? Така изглеждаш като скрита камера. Фейк такси. Да. Много ми е хубаво така. Да имам гориво в картата. Много готино. Я. Ето. Няма ласка. То няма да остане в тая карта, нищо да няма. Айде. Въпреки, че не, с това возене, дето те возя бавно, може да остане, да. Принципно, Google това време, което ми го дава, обикновено поне с ни 30% успявам да го съкратя. Ще платим с карта такава. Добре. Често ли идват хора с такива карти да плащат? Фирмени някакви? Нас почти всички клиенти такива, защото зареждаме абсолютно всички служби при нас. Аха. Километри Полиция и пожарни? Не. Полиция и пожарни, митници, всичко. Жандармери, браво. линейки. Браво. Километри пишете? Не, без километри. Добре, пин-кода? 4385. Можем ли да проверим колко пари са останали вътре? Не. Не можем. Не мога. Нямам такова. Добре. Екстра нямам. Иначе горе-долу... Сега колко заредихме? 52 лева. Горе-долу наполовина сме изхарчили картата. Заповядайте. Благодарим. Чао. Чао. Хубав ден.
Горе-долу наполовина сме изхарчили картата. Давай сега да видим. Ето ти микрофончето. Да направим един стартър. Малко по-отзад или? И зад. Два километра до Главатарци. Главатарски хан. Чакай, Главатарски хан наляво. Да, ние сме насам. Така, пуснахме по-мекото окачване, защото пътя е леш. Така. What? Насам? Хотел Моби Дик? Не, нагоре. Надолу. Насам. Пътят е на там. Много странно по средата на нищо някакви къщи. То не е по средата на нищо. Ние минахме през циганската махала. На циганетите ми спадаха очите. Добре, тук много внимателно. Това е one way ticket. Еднопосочен е път. Впрочем, тук са го. Това е нов асфалт според мен. Добре, айде. Тук е тежко. Чакай да видим завойчето. Опа. Да не се изсилваме, че ще има някоя катеричка тук. Опа. Васко, внимай. Опа! Чакай сега. Чиче. Да. Тук обаче сме надълбоко в Боровата гора. Уха! Това е язовир Кърджали. Язовир Кърджали покажи. Дали ще се види? Точно трябва да е тук някъде с буса. Буса пристига, а тук имаме сушилката за дрехите. Защо пък не? Точно ще ме сгазиш, бе! Бачкаш да мачкаш. Трудна работа. Не, тук ще опреш, не дай повече. Тук няма ресторанта, на сметкането има барбекю. Горето може да не сготви спагети, има страхотна рецепта. Спагети на барбекю. Тук бе. Обаче проблема на Жорито е, че не може да правим такива нормални порции. То е всичко под 15 литра не става. То е с 3-4 кг. Само големи тенджери с спагети. Виж сърв кара, да. Не бе сърв, бе. Да. Си е уин сърв. Ама не мога да зумна. Около язовир Кърджали, големи красоти. Точно е нашия водач. Той е карал тук из района. Не, че точно по тия пътеки е карал, ама... Той е много, бе. Как беше? Ветеран? Не дърт моториста, ветеран. Точно така. Така. Много голяма красота. И си говорихме с това, че с точно, че на камера не може и на 20% да пресъздаде емоцията и гледките. И наклоните. И наклоните, особено да, наклоните. Сега, примерно това ви се струва като детски пясъчник, но всъщност си е доста голямо. Чакай, ще го пусна, дръж си видеото. Кое ще пуснеш тук надолу? Разбира се,
В момента си на средна мощност, не на пълна газ. Това е важно да го уточним. С изключителна лекота. Да. Наклона е много добър. Тошко хищника. Тия пътеки тук са идеални за туристи. Значи, който направи франчайз тук, ще избие рибата. Тук трябва да доведем всеки българин, дето харесва мотори, да дойде да кара. Не всеки борст, който харесва природа. Абсолютно. Той, ако иска, може да се разхожда. Много яко. Търсим пътя към един всеизвестен мост, който е тук на язовир Кърджали. Малко се полутахме и с дебрите тук на района. Прескочихме няколко места, където имаше бодлива тел. Следвахме долу до язовира, както видяхте. И сега най-накрая мисля, че намерихме пътя, който е според местните директно ходи до моста. Тук ни изненада приятно една чешмичка. Много уважаваме чешмите. Спираме на всяка чешма. Презаредихме резервоарите. Пихме вода и така. Този мост го дава, че е много як, а сега издаде слънце. И мисля, че кадрите ще са още по-готини. Останете с нас. Наближаваме моста. И искам да ви покажа гледката. Значи, това и целта е много хубава, но и пътя също е много хубав и трябва да му се наслаждават. Много красиво. Тук то ще е следващата година с един джет да дойдем. Заведа на истински вълни. Джет се кара на вълни, Жоре. Добре де, аз съм начинаещ. Ще напреднеш бързо. Имам съкратен курс. Съкратен курс, добре. Някога е болезнен, но е много бързо вече се научавате. Между другото, май ще се прибираме по тъмно, защото слънцето залязва, а пък ние тепърва наближаваме нашата крайна дестинация, така че скачам от тук и да продължаваме. Айде, със здраве! То ще стигнахме за Ветния мост. Това кога е правилно според теб? Отдавна. Соца. Соцмост. Ако има една дума, с която да опиша това място, може би е спокойствие. Абсолютна тишина. Тошко дори не е запалил цигара. Това е да дишам чист въздух. Ама на какво място да доведе? Точно е огън. Огънче. Много готино. Извинявай, моторът ти ИЖ или ЧЗ е, че не видях? Моторът ти? Той е на другия, но не човек. На другия. Ама знаеш ли дали е ИЖ или е ЧЗ? Той не знае. ИЖ трябва да е. ИЖ, нали? След трябва да е. Не знам, ИЖ трябва да е.